Има BMW спряно, човек, пара ти. Има едно BMW спряно, вече точно. Точно да съм спрямо нагоре. Пълно! Камиона. Охо, и още идват. Камарото е там. Това място много хубаво нагоре, аз съм спрямо на тревата. Има навсякъде места. Камарото е там. Скоро ще се дърпа с камион? Сигурно. Еднаква скорост имат. Еднакви поне да, но скорост. Ау! Той се дърпаш, чипар. Уж тръгнали насам, нека идваме и ние. Камарото е там. Те са трима ли? Han der i autocamp. Han bare. Туркишмен. Камарото няма да кара. Равно да върши. Долу. Да бягам с него. Това е værste, mand. Да бягам ли с това? Давай. Не вярвам да ме мине. Пробвай се, бър! Върна ме напред. Затворили са гостро. Това е само бръмчето. Това беше тихия старт. Много тих. Даже не беше старт, ако питаш. Това беше потегления светофар.
един човек ще да пропадне. Аз като почти Жули ще смята. То отзад коли се вижда. Замери се на грил. Ай, господи, Някой да иска пържоли. Това ли го? Да, е. Да окача в Фейсбук, после в YouTube. Някой да иска пържоли. Да окачаш в YouTube, чуле. Да ми го пратиш във Фейсбука. Откъде или не ти, бе? Снимам ги, бе. Те си личат. Виж там къде са черния. Добре, няма да се тръпни нещо, като хората. Къде е апарата? Взима си апарата, бе. Той само на снимки прави, човек. Моля да снимал видео. Не. Камарото дали ще се пуска? Чакаме. Не, там го седи на глава мърт. Те толкова бензин похарчиха да дойдат до тук, едва ли? Да, той само като Това настъпи. колко Той гори? като му настъпи педала, айди. Колко гори това нещо? 300 крови. 200, бе. И му е насушен. 200 си му е насушен. Представяй си те. Те затова там на Глостров бяха на бензиностанцията всичките. А? Запалка? Чук. Не слушай малко, що. То после сменя утре. Те са после. Аз съм само с тенис Колко кол долу, минути е това? човек. Пълно майката. Няма да може да се качи в Фейсбука. Трябва да го разделиш на 6. YouTube, бе. Аз трябва да го обърна, че виж какво така съм тръгнал да снимам, човек. Се обръщат хората обратно. Обръщат се компютъра. Трябва. Те къде са? Искам да знам този аудио дали ще се пусне. Издуха го. Това наистина ли се пробваш? Той го издуха. Наистина ли се пробваш? Това пъш ги уби. Никой не иска да се пуска с него. Той е бавен, човек, той само ръмже. Това Това е сериозно. само да си го караш човека така. Сериозно, след малко ще се пусна, бягам срещу него. Иди го направи. Засни така и се приготви да бягаш. Аз знам, че ще ги спукаш всички ти от смърт. Абсолютно всички, да. Но то най-много знаете се смеят на тебе. Той ще кара назад да купиш ме. Аз ще тръгна бягам, той ще идва тук да опреш. Ето сега ще тръгне. Сега слушаме какво ти казвам. Следващия път, като дойде тук човек, ти го направи така за смях. Да паркира по-наблизо, кой паркира там? Или не го настигне, искам да знам. Това беше просто. Това сега ще е колко. Какво такъв нагледа всички?
военните.